чухме много така еуфорични мнения за вашето пребиваване в Стара Загора, за целият този семинар. И сигурно към края вече малко ентусиазма е спаднал. Но ние ще покажем това, което сме намислили. С Надя Станилова, с Милена Добрева и аз работим в училище Европа. И от две години сме авторизиран изпитен център за провеждане на кембриджските изпити. Тъй като това са единствените изпити, в които има, които започват от много млада възраст, от 7 до 12 години са първите три изпита за деца. Решихме, че ще бъде добре да ви информираме, да знаете какво представляват тези неща, тъй като според нас те не са много популярни в сред държавните училища, особено за малките деца. А пък като цяло кембриджските изпити смятаме, че са доста популярни. Те са най-разпространените международни изпити в цял свят. Признават се в повече от 130 държави. Служат за много неща, малко по-нататък ще стане въпрос за това. Служат за приемане в висши учебни заведения, за удостоверяване на владеенето на английски език на съответно ниво по европейската езикова рамка. И разбира се, във всички наши околни държави, особено в Европа, навсякъде са признати. За съжаление, у нас не толкова много. Само в един-два университета вече започнаха да признават като форма за кандидатстване тези изпити. Но вероятно това в близките няколко години ще се регулира. Този център, така както се нарича сега, Cambridge English Language Assessment, е създаден преди 100 години. През 1913 година е имало трима кандидати само, а сега, 100 години по-късно, разбира се, това е новото име във връзка с 100 годишнината на изпитната институция. Сега повече от 4 милиона и половина души по света притежават сертификати на Кембридж. Young Learners of English, тук сме написали. Ето тук има също още малко информация. Университетът Кембридж е най-старата изпитна институция в света. Има най-широка мрежа от изпитни центрове в повече от 130 страни. Изпитите за говорещи чужди езици са най-популярните и търсени в света. Сертификатите на Кембридж са признати от колежи, университети, работодатели, държавни органи, имиграционни власти, правителства по целия свят. Имали сме няколко случаи, в които родителите заминават да работят в чужбина и там им искат да удостоверят дали детето знае език и дали могат да го запишат в нормално училище, защото ако не се удостовери това с документ, те просто не могат да разчитат. Така че се оказва много полезно. Това е цялата схема от изпити. Тези са детските. Това тук са европейската езикова рамка от А до А, Б и С, които са 1 и 2. Тези са Key English Test или CAT, който съответства на ниво А2, Preliminary English Test и First Certificate of English, които са for schools. Тези са училищните. А тук тези са другите. Разликата между тези е само в тематиката, за да бъде